Боби, давай, кажи здравейте. Здравейте, приятели! Играй една игра на Squid Game. Не знам какво да правя, но съм тъп, не мога да реша какво да правя! Боби, айде си да направим някакво видео. Хора, вижте ми скина без гола глава. Има върклак. Боби, сетих се как му гледаш. Даваш ли така телефона и аз го снимам, например, телефона и те виждат абонатите. Давай, само че по-напред. По-напред го прави. Ето тъй. Ама на другата страна, защото е на другата, е така, да. Ама аз как ще игра? Боби, виж, на там да гледат абонатите, защото наобратно няма да гледаме. Да, хора, ето го. Ще видиш. Имаме 3 секунди, за малко ще излезе. Боби, излизайте. Виждате ли моделечето? Бой, тук е да сложа камерата до гърба ти. Да, оставя, може. Нещо да... тук възглавничка има. Да. Хора. Не, рата да... Една секунда имаме, приятели. Вижте ме, как тичам. Виждате ли, приятели? Ако не виждате, дайте един лайк. Къде? Мамо! Ух, шимнах си главата. Ах, майка дида цунка. Лело! Но чакай, може да говори. Мама! Добре, давай, приятели. Абонати, гледайте. Локи! Както и виждате, нямаме много време. Отивам през секретарката. Не майка ти. То спедарашко е тук. Има същата глава като моята. Само че моята е по-дебела. По-хубава глава. Нали, Боби? Да. 11 човека сме. Боби, също ли да вчера да гледа видео, дет му един гръм с пушка и дет му спамнаха гащите? Да не стане на гарта и сега да гръмни на бисквитката и да му слязат гащите. А, майко, слязаха ми гащите, ще ме виждат. Путаха ме от пуската. То сме бутата ти ебам. Yes! Аз ще правя кръгчето. Трябва да му помогна, Боби. Не, аз само Не, ще Боби, го ще трябва, направя. защото дръжайте камерата. Дайте да ви покажа. Хора. Ма аз мога сам да си Боби, амина. не е трудно ето и нещо. Много. Кръгчето! Да, трудно е. Не, Маничко е трудно. Ама мога ли да си... Виж. Виждаш ли, че е трудно, Боби? Абе, Боби, щеш да може. Готово, минахме го. Дай с камерата, Боби, да с... Хора, гледайте как... Боби, да легни отново, както си беше. Боби, не виждам ти ръката, ти виждам. Хора, вижте. Вижте. Ще бъдем там, оставам. Не ми дава. А този черно е. Това беше видеото, чао.